пролета на 1989 година официално се ражда група Епизод. През нея минават много рок музиканти, но финалният и състав е Панайот Керелезов, барабанист, Росен Дойчинов, клавишни, Мирослав Гълбов, китара, Симон Христов, бас, китара и вокал, Димитър Аргиров. Първите успехи идват съвсем скоро, още същата година момчетата се явяват на втория национален рок фестивал в град Видин и печелят голямата награда. Следват концерти в много градове от страната и участие в предаването «Рок-око» на националната телевизия. След промените през 1989 година Епизод правят първият голям концерт на европейско ниво в зала Универсиада, на който се събират хиляди хора. Следва силна изява на рок-ринг на стадион Академик. Там групата закрива най-голямото до тогава рок-шоу в страната, като излиза на мотори с запалени факли. Кадри от тази изява са излъчени като репортаж в италианската Rai Due. Малко след това английската телевизия BBC заснема концерт на Епизод в Национален дворец на културата. През 1991 година съставът на групата е променен. Новите членове са певецът Васил Калпачки, барабанист Емил Тасев и китариста Драгомир Драганов. Заедно записват албума «Молете се», а промоцията му е мащаб невиждан до тогава в България. В концерта участва църковен хор, балет, пантомима, а сцената е на няколко нива. След паузата от няколко години, през октомври 1996 година, Епизод продължава своята работа с новия певец Емил Чендов, който е певец на групата и до този момент. Следва реализацията на албумите «Респект» и «Дошло е време». През 2002 година излиза албума «Българския бог», след този албум Епизод печелят многобройна и вярна публика. През следващата година реализират албума «Мъжки песни», който съчетава поезията на поети класици с рок музика и български фолклор. През лятото на 2004 Епизод създават музиката на своята рок-опера «Патриарх Евтимий» по текстове на Иван Вазов и Радко Радков. Спектакълът се изпълнява в античния театър в град Пловдив и двореца на крепостта Царевец в Велико Търново. Тази продукция групата реализира още една своя мечта – включва в своята музика църковен хор. През 2006 година Епизод реализират своя албум «Нашите корени». През същата година рокъджиите получават и своето международно признание за постигнатото след 2000-та година. На 3 януари 2007 година английската BBC обявиха Епизод за най-качествената българска рок-група. През 2010 година излиза албумът «Народът» на Дуло, а през 2011 Епизод се съсредоточават върху новите си песни. Това разказва историята на групата до днес – едни различни и много талантливи български рокъджии.